Залъжа на всички, абитуриентите идват. И за да не станем свидетели и тази година на поредното стилово фиаско, решихме да попитаме експерт за основните правила, към които да се придържат момчетата при избор на костюм. Момичетата да му мислят. Говорейки за абитуриентски бал или официални случаи, трябва да имаме предвид, че за такива случаи най-подходящи са костюми в тъмни цветове. Класическо черно, тъмно-синьо или тъмно-сиво. Подходящо за този костюм е винаги по-светлата риза. Най-добрия случай – бяла такава. В момента много актуални са по-тесните панталони с по-къс панталон, а също така тесни ревери и силно вталени костюми. При костюмите двете копчета са много моден акцент този сезон. Друго важно значение за костюма е правилният избор на вратовръзка или папионка. Когато избираме вратовръзка, нейната дължина трябва да завършва на дължината на колана. А когато избираме папионка, трябва да изберем и подходяща риза с подходяща яка за целта. А колко трябва да се подава ризата от ръкава на сакото? И колко трябва да е дълъг ръкава на сакото? Ръкава на сакото не трябва да бъде много дълъг и той не трябва при изгънато положение да излиза повече от 2 см над китката. Самата риза трябва да се подава от 1 до 2 см под ръкава на сакото. Когато избираме риза, може да изберем тя да бъде с маншет за ръкаве или обикновен маншет. В случая, говорейки за абитуриентски костюми, аз лично предпоръчвам обикновения маншет, тъй като самият избор на ръкаве или предполага една много строга церемониалност и е подходяща за хора с позиция. Голяма полемика предизвиква изборът на цвета и модела на вратовръзка. В случая за по-младите абитуриенти, аз лично препоръчвам вратовръзки, които са по-тесни, 6 см ширина на вратовръзката и единичния възел. Обувките трябва да бъдат тъмни, с връзки. И най-често срещната грешка, която правят абитуриентите, използвайки един аксесуар – чорапите. Много често цвета на чорапите е в контраст с цвета на обувките и на костюма. За официални случаи, най-добрият избор на колан е дискретен тънък колан с дискретна тока. А какви са най-честите грешки, които правят абитуриентите? Най-честите грешки, които правят абитуриентите, това е, че те много често забелязваме разкопчана риза, извадена отвън яка върху реверите, силно разкопчана риза с две или три копчета. Също така много дългия панталон. Не е удачен вариант за официално облекло. Светлите цветове също не са подходящи за официални церемониални случаи, какъвто е абитуриентския бал. Друга грешка, която клиентите допускат, винаги забравят да премахнат този етикет от ръкава на костюма. Това е етикет, който е за ползване в магазините. Той не се носи. Най-голямата грешка, която правим, избираме нещо много модерно. Имайки предвид събитието, абитуриентски бал, това е формално събитие и то предполага използването на класически материи и класически силует. Така никога няма да сбъркаме. 10, 20,